Как любовта към родината може да бъде мост към другия? Тази тема поставя в спектакъла епопея на забравени, родения в Шумен, актьор и режисьор Радостин Найденов. На сцената 12 актьори от различни националности представят всеки на своя роден език емблематични литературни творби. Нека бела са стара и нови батак, в миналото наше да хвърлят своя мрак. Актьорите са 12, колкото са и одите в литературния шедьовър на Иван Вазов. И това не е случайно. Да запазя концепцията и да запазя и артистичната идея зад самото представление. 12 поеми от епопея на забравените, 12 актьора, 12 езика. Всеки от актьорите е избрал литературния епос, който театралната игра превръща в послание. За мен лично Ополченците на Шипка показва точно това, което най-много ни трябва в днешно време. И това е да си кажем ние сами на себе си, че можем да го направим сами, без някой да трябва, нали, да ни помага постоянно. Че ние сами сме се освободили, така да се каже. Шуменският театър е първият, който подава ръка на младия режисьор Радостин Найденов. Премиерата на спектакъла Епопея на забравените е утре от 19 часа в голяма зала, а на 17 октомври е второто представление пред шуменска публика. Трупата ще гостува на сцени в Англия, както и в родните държави на актьорите.